пак ми изгасна огъня, не може. Кевин цепи дърва, не Няма вече аз да трая, дотегна ми да мълча. На всеки ще го кажа, даже ще го изкръщя. Има един дете седнал на трона. развържали мутантите. Не. Видяха ни. Беше отделно. Те. Аз съм скачвам на висока позиция. Уби краля, бе. Краля идва да се би. Мойко. Той беше лантап. Като цъкнеш случиш молот на тетрадката и взедат още 2000 неща. Той ли? Ма те са по такова обаче. Смисъл да си правиш... Кажи го бе. А ти защо отделно не можеш? Той. 2000 не знам дали Се са още вади 2000. Направим болнчер, изглеждам много. Ай направим ето и. Какво е? Ало, време може ли да сложи? Сложил съм. Извинявам. Аз не виждам. Някъде го сложих. Чичка да не си го взел, че. Ето водка. Как раздах леко. Мисля, че има един. Къде? Щелена. Дай път твоята майка. Пробуши го. Ема той ма видя. Майка ти. Щелена. Да се връщам ли към нашата база? Ей тъй, да се знаеш. Добре, убих я. Всичко е наред. Вземи месото. Дропваш си пистолета, като плуваш, не може да взема пистолета. Потъна в дълбините. Слушай, Само аз също съм с пистолет вече. искам само майка България и да си взема пистолета. После не ме интересува. Ма ти как ще го вземеш? Няма Падна дебеля? Не е паднал? Жив е? Бесен е? Спокойно, не ме е страх от тази игра. Не, аз не съм кръщял тъй. Взет съм за военнопленник, повтарям. Още се гледаш. Леле. Сега е тук край. Влизай. О, ес. Музиката е подходи. Карай. Отиваме към другата пещера. Край. Намерих якото място за живеене край. Ботевия четник ли съм край? Мама, I'm coming home. Не бягай маймуна, ти умре смей. Ще завърнем, приготви се. Бъди готов винаги. Модерната брадва. Маймуните извесилиха чучета. Идваме. Бе, ти май не, той не е, да, той е. Она. Чичка, трейд офър, дай ми енергийна напитка, ще дам храна. Дайте към другата пещера да вземем Чули ма? край. Ох, мамо. Чичка, чули ма? Дебел. Помогни ме! Идва тиран. Нинджа!
дебил. Хвати си главата. Не си слуша музика. Това аура излучва. Изтръква. Той ги гледа. Ох, Аз как изглеждам? пенсионерска. Ще трябва да ме снабдиш с кружки. Имам само една. Кружки ми трябва. Добре. Ту няма питам за кого виж. А тук ме някакви Йомно. разпорени свещеници, бе. А, не ме бяхме там. Някакви хора с бели... Слепях! Що, взривих ги? Ма ти ме застреля. Не взривих та. Има разлика. Извинявай за което, но мисля, че Беше рационално. имах право да взривявам. Ох, не трябва да се връща. Господи, помилуй на Пикакс. Кой има там? Я сте си. Добре. Добре. Утре да може Батерията, имаме батерия. свежа глава да го видим. Нищо не виждам. Видях тази палатка направена от човек. Здравейте, само минаваме. Някой че крещеш. Алабама. Отворете някой да отвори вратата. Добре. What? Марк Пар се омъжил? Се е омъжил. Той не е гео. А, не. Пъчки да, му е да му кажеш да събира. Казвай му да почва да тръпат. А, забравях заек. Бася. Виж. Я го слагай в... Кой ли? Що му щупи врата, ей? Идвам. Идвам. Давай. Другия поп идва. Къде е Макс? Назад. Ай. Мъртъв е. Полуин. Аз съм фул. Мисля, че изгледам. А получах гърчо и още, брат. Има да видя дали има още Ой, напред. живе! Праща, умря. Змиите принципно на теория, ако знаеш, няма то хапят, са много яки. Много яко се усеща на Еми. кожата. Като пълзят. Да, знам, пипал съм питон. Не така. И. Той дърво, що са бъгна тия костана, бе. Оп. Дръж. Гледам тикток. Не дръж, Даню. Даня. Нищо Станах повече. Даня. Фана Данила, сега почваш да твориш отгоре. Аз почвам да си още Данил. Къде да го слагам? Отгоре на таван да бъде. Да бъде като тавана. Да, бе. Като Данилен таван. Даня от таван. Данил. Слагам Даня. Даня. Епи Даня. И... Диджей пичка. Стан, помощ. Какъв начин? Как? Какво значи помощ, нищо няма там? Има Стефан. голф клуб тук. Стефан, какво значи? Цъкнах се. Има голф клуб. Как се стъкваш на праволинейен? Умрях, помощ. Бе. Бе, как умират маймуни па този? Защото съм на едно, никой не ми дава хапчета. Кажи ти. Не казах 25. Ми не си. Той припадна. Я виж съмнителната купча. Няма го. Ви сте леталдия, маняк. Кой сме ние, ей, дрисло. Умрях. То тук, ако можеш да се вижда нещо, ще да е уникално, бе.
Внимавай! Как има на къде да сходи там? Има бе. Дачна съм. Лекарства. Мисля, че в VIP бункера отиваме в Ада. Ние сме ходили вече няколко. Си бабевито, че ми изкаракал. Не излизай. Ще бутна. Колата е извън. Кой? Паднах при пет. Да разберем. Чичо не ми дава да бутам. Аз се възкачих. Някой. Отиваме в О, не, ръка. и аз паднах. Продължаваме напред. Окей, гласът. Отиди да... Добре, стартирах. Отиди. Добре. Какво направиш? Викам, от този Даниел, не, от този Даниел, не от този, от този. Не, ви сега. Отивам в другата пещера. Да вземем рол. Гладен съм. Направим принц, я стой. Чакай. Да се оговорим. Аз съм на едно кръв, тъй че не е чест. Аз съм на Не, едно аз кръв, не, тъй че не е чест. Едно. Три, две, едно. Виж. Аз всичко имам. Виж. Ела тука, че ми трябваш. Спокойно ще замахне сега с секирата. Ах ти газягата, дети могли. Припадна. Да, припадналото е. Махнах му кръка. Пам го.